Утре глава ще представи задачите и приоритетите на служебното правителство. Първото служебно правителство на Радев, създадено по времето на първия му мандат, без премьер Огнян Герджиков. То бе назначено на 27 януари 2017 година и разпуснато на 4 май същата година, като основната му задача бе не само от подготовката на изборите, но и подготовката на българското председателство на съвета на Европейския съюз през 2018 година. Второто правителство и шестото в историята на страната е създадено от Радев с премьер Стефан Янев. Той работи в периода 12 май до 16 септември 2021 година. Третото правителство и седмо в историята на страната отново с премиер Стефан Янев. Той е назначено на 16 септември 2021 и работи до 13 декември 2021 година. Той е в почти същия състав като първия кабинет на Янев, но Радев сменя Асен Василев като министър на финансите с Валери Белчев, а Кирил Петков се прощава с поста си на министър на економиката за сметка на новоназначената Даниела Везиева. Четвъртото правителство, създадено от Радев в рамките на година и половина, е с премьер Гълъб Донев. То е назначено с указ от 2 август 2022 година и работи до 3 февруари 2023. И петото служебно правителство, назначено от президента от 2 февруари и започва работа от 3 февруари. Премьер в него остава Гълъб Донев.